Здравейте хора, аз съм Дени. Това е втори епизод, не знам дали първи ще го кача на Minecraft. И даже на канала ми. Стигнахме до другия епизод, който така казвам, че най-вероятно няма бъде. Че до тук ще ми бъде дома. И покопахме малко и да. Сега ще съберем материал за къщата и в другия епизод ще направим къщата. И да. Главно мисля, че къщата от дърво може да бъде доста хубава. И не от дърво, от дъски имам предвид. Другото, вече имам легло. И най-вероятно можете да пишете какво всъщност може да е къща. Мислех си от кварц, не знаете. Как му се викаш? Забравих му името. На български Адъл. И в бъдеще ще бъде кварц, най-вероятно. Ако не направят много хубаво. Така. Ето го и легло, от което да. Ще вземем пръста тук да запълним, защото не искам да стои така грозно. Ще спра клипа на пауза и ще продължим по-нататък. До после. Така хора, стигнахме 2 стака и половина дъски. Виждате. Така че мисля, че може да се хванем с строенето. И да, тази кокошка така да се махне. Да, аз ще ги взема тези тръвчета, за да ги посадя. Също. И тук съм решил да се направя по някакъв начин пак с да не изглежда така грозно. Ето така. Което сега се сетих, че мога да го направя. Ето така. И е там. И от тук всъщност, както знаете, в Minecraft може да се лови риба навсякъде. Ще сложим пясък, понеже ми свърши гравело. Ще ловим риба. И да. Това тук не трябва. Само ще го взема. Така. От тук е вратата за там. Къщата ще се опитам да бъде сега още малка, не толкова голяма, за да ми стигнат и дъските все пак. Тук до дървото. Е толкова голяма, мисля, че може би. Да, т.е. аз не обичам големи къщи. Нали чак пак толкова големи, за какво съм и аз ще бъда с 10 неща вътре. Това ми е достатъчно. Едноетажна ще бъде. Така, тук за стъкла място. Опа. Ето, един стак вече свърши. Опа, не пържалата. Половин стак да е, не един стак. Така. И тук ще го направя така. Ще за две няма много да ми стигне мястото. Хубавото е, че за тук
И тук е прозрачен. Хубавото е, че за вратите не ми трябва толкова много дъски. И мога да... Дали той за една врата и 4 имам. Както знаете, вратата сега ще направим. Се прави. Така. Ето, не 4, а 3. Ще ми трябва и също не друго, да, и печка, ама печката после ще я направя. И правим така и мисля, само тавана остана всъщност. Всички други дески ще ги използвам за слабове. Опа. Така. И за такива бутончета всъщност е добре да се правя просто някакви 12. Така и така. И мисля, че може да стигнат толкова. Ма ще направим и още. Толкова ще стигнат 2 стака. Предостатъчни. Само как ще се кача ми е въпрос. Тук. Така. И просто така. Готово. Искам така да бъде. Хоп. Тук го чупим. И тук го чупим. И другите слабове правим. Айде. Правим. Ето така. Тук. И просто нещо като малък. Но то не е кей, не се води кей, никакъв кей не се води. Ама нещо такова като съвсем малко кейче. Ето тук. Пътечка. Има един проблем, че тук това така да го щупа. Да не стои така грозно. И стъклата са за други епизоди печката. Така остава. И отдолу ще сложим дъски, но в другия епизод. Това беше от мен, хора. Очаквайте